Стефан Стамбулов, български революционер, поет, журналист и е един от участниците в априлското въстание. Стамбулов се е отговарял, че по-добре да го убият на улицата, отколкото вкъщи, защото се е страхувал за близките си. На 3 юли 1895 г. той отива в Юнион клуб. Тръгва си още по светло. Качва се на файтона, който го чака пред клуба и който всъщност е бил наед предварително от заговорниците. Когато разбира това, скача и побягва назад към Юнион клуб, но двама от атентаторите хукват след него и го съсичат. Два дни след покушението умира. Критикуван заради диктаторските си методи, Стефан Стамбулов е сред основоположниците на економическия и културен подем на България. Стефан Стамбулов е най-дълго управлявалият български премиер, основава и ръководи Народно-либералната партия до смъртта си. Той е един от най-решителните защитници на съединението, като оказва сериозен натиск върху княз Батенберг за легитимирането на този политически акт. В края на своя житейски път Стамбулов поднася искрените си извинения и поема пълна отговорност за своите действия. В своята изповед той допълва: Аз не съм убивал, освен неприятели на моето отечество.